36. Йерусалим, към 18:45 Бен Руи започна да се безпокои. Позвани на халифа, попадна на гласова поща, остави съобщение. Позвани 15 минути по-късно, после след още 20. Отново гласова поща. Халифа не вдигаше. Когато пристигна при Сара в 19:45, вече беше сериозно разтревожен. Нещо мирише хубаво, отбеляза той и погледна крадешком мобилния си, докато тя го въвеждаше в апартамента. Агне Чолент. Във вторник. Ако ще ми се правиш на Фрум, мога да поръчам пица. Той я хвана за ръката, обърна я и я целуна по носа. Агне Чолент беше любимото му ястие. Определено се беше постарала. И не само с готвенето. Изглеждаше невероятно. Разпусната коса, едва доловим парфюм, издут корем под роклята, беше прекрасна, както винаги. Самият той също смяташе да се постарае, тя му беше купила риза на Тед Бейкър за миналия му рожден ден и възнамеряваше да си я сложи. Наред с най-добрия си афтършейф. Само че по край цялата история с халифа така и не намери време да прескочи до дома си и да се преоблече. Не бе имал време дори да й купи цветя. Отново хвърли поглед към телефона. Нищо. Какво ставаше, по дяволите? Има бира в хладилника, каза тя, докато влизаха в кухнята. Или вино, ако предпочиташ. Няма да откажа една бира. Отвори хладилника и извади бутилка. Ти искаш ли? Тя го изгледа и посочи корема си. Разбира се. Съжалявам. Той отвори бутилката и отпи. Сара се засуети около печката. Откъм дневната долиташе музика. Джони Мичел. Синьо. Първият компакт диск, който и бе купил. Наистина се стараеше. Той се опита да се съсредоточи. Как е Бубо? Попита той. Идеално. Ако искаш да. Обърна се към него, той пристъпи напред и сложи ръка върху корема й. Колкото си мисля за името, което предложи, толкова повече ми харесва, рече тя. И на мен. Какво ще кажеш за Айрис, ако е момиче? Бен Руи трепна. Айрис беше името на проститутката, с която бе разговарял в Невеша Анан. Може би не, прочета изражението му тя. Ще продължа да мисля. Постави ръка върху неговата. Погледите им се срещнаха и тя се усмихна. Радвам се, че си тук, Ариех. И аз се радвам. Наистина се радвам. Останаха за момент така. Бен Руи неволно опипваше мобилния в джоба на джинсите. Накрая тя се повдигна на пръсти и го целуна. Съвсем бързо, но по устните. Подръпна игриво ухото му, обърна се към печката и разбърка ястието. Защо не излезеш на балкона? Аз почти приключих. Можеш да запалиш свещите. Метна му кибрид. Бен Руи го лови и отново и каза колко се радва, че е тук, с надеждата повторението да компенсира факта, че дори не си бе направил труда да се преоблече. Излезе навън, на балкона. Там имаше старателно подредена маса с цветя и свещи, кърпи, купа маслини, кошничка с малки питки. По всичко личеше, че май не само той иска да опитат отново. Лапна две маслини, запали свещите, отпи глътка бира. После затвори вратата с крак, извади мобилния и отново звънна на халифа. Започвам да се тревожа. Сериозно да се тревожа. Обади ми се веднага. Щом получиш това. Нали? Затвори. Сара излезе на балкона. Изглеждаш гузен, рече тя. Защото ми се въртят неприлични мисли за теб, излъга той, докато пъхаше мобилния в задния си джоб. Тя се разсмя и го прегърна. Мисля, че ще прекараме хубава вечер. Аз също. Наистина хубава вечер. Отвърна на прегръдката й, привлече я към себе си, каза и колко е прекрасна. И през цялото време мислеше за лабиринта и мислено заповядваше на телефона да звънне. 37. Лабиринтът, в продължение на половин час халифа блъска и рита варелите, блокирали входа на тунела. Не успя да ги помръдне и на сантиметър. Силата на сблъсъка ги беше забила един в друг като преса. Дори да станеше чудо и да успееше да освободи един варел, това нямаше да промени особено нещата. Продължаващото думкане, което вече едва се чуваше, показваше, че основната галерия вече е блокирана най-малко на 100 метра нагоре от мястото, на което се намираше, ако не и на повече. Беше затворен от стотици, може би хиляди варели. Сигурно щеше да има по-големи шансове да прокопае скалата с голи ръце, отколкото да преодолее варелите. Налагаше се да намери друг изход. Стига да имаше такъв. Помощ. Изкрещя той, обърнат към вътрешността на тунела.
Мракът беше толкова плътен, сякаш излизаше извън представите за цвят. Абсолютна пустота, в сравнение с която и най-черното щеше да изглежда бледо. Размаха ръка. Веднъж, два, три пъти. После бавно тръгна напред, а далечният ритмичен тътен на сблъскващите се върели сякаш бе ехо на ударите на сърцето му. Толкова дълбоки са шахтите му, толкова многобройни са галериите му, толкова смайващо сложни са те, че да пристъпиш през входа му означава да се загубиш напълно и дори самият Дедал би се объркал. Вървеше стъпка по стъпка, опипваше пода с крак, тъй като се страхуваше, че може да попадне на дупка като онази, която бе видял по-нагоре в галерията. Тунелът беше тесен, някъде между метър и метър и половина, и висок малко над 2 метра. Халифа движеше пипнешком лявата си ръка пред себе си, а с дясната стискаше пистолета. Беше безсмислено да го носи, тъй като не виждаше нищо, но оръжието поне му вдъхваше мъничко кураж. А в положението, в което се намираше, определено се нуждаеше от него. Проходът продължаваше право напред. Подът бе равен, стените на пипа не бяха равно изсечени, подобно на стените на гробниците в долината на царете. Нямаше странични тунели, или поне той не успя да открие такива. До някъде изпитваше облекчение от това. Страничните тунели означаваха вземане на решение, сложност, възможност да се изгуби, да се оплете в зловещата мрежа на лабиринта. От друга страна, това го тревожеше. И тревогата растеше с всяка следваща несигурна стъпка. За да има някаква надежда да се измъкне, да намери път през плетеницата, задължително трябваше да остане колкото се може по-близо до основната галерия. А тунелът като че ли го отдалечаваше все повече и повече от нея, навлизаше все по-дълбоко в неизвестното. Нямаше какво да направи и затова просто продължи напред. Единствените звуци бяха стегнатото му от ужас дишане и далечният грохот на блъскащи се върели. Веднъж напипа някаква плитка, голяма колкото и умрук в длъбнатина в иначе равната стена. Малко по-нататък нещо изхрущя под крака му и когато клекна да разбере какво е, откри фрагменти от пръсната ваза или гърне. Като се изключи това, не попадна на нищо друго. Само пот, стени и задушаваща, поглъщаща всичко тъмнина. И изведнъж тунелът свърши. О, господи, не! Затъкна пистолета в панталона си и опипа с две ръце. Пред него имаше плътна скала. Опипа наляво, надясно, по тавана, по пода. Нямаше никакви отвори, дори цепнатини. Тунелът просто свършваше. Заопипва отново, без да пропуска нито сантиметър. Накрая се обърна, облегна се на стената и се свлече на пода. Приглушеният тътен на върелите най-сетне престана. Възцари се гробна тишина. Халифа сви колене и ги обгърна с ръцете си. Беше погребан жив. Йерусалим. Предястието беше домашно направен баба Гануш, пак любимо на Бенаруи. Изгасиха осветлението в дневната и седяха на балкона само на свещи. Небето бе обсипано с звезди, от градината долу се носеше аромат на цъфнали магнолии. Джони Мичел се беше сменила с Ети Анкри. Всичко щеше да е идеално, ако не беше толкова разтревожен. Май ще затварят градината, каза тя, докато вземаше питка от кошницата и я разделяше на две. Бенаруи беше извадил телефона си под масата и поглеждаше крадешком екрана. Що ме чу, вдигна глава. О, не! Тя топна питката в купичката. От доста време положението е несигурно. А днес разбрахме, че основният ни спонсор се оттегля. Не можете ли да намерите друг? Не и при сегашния климат. Помиряването отдавна не е сред приоритетните задачи на политиците. Ужасно съжалявам. Тя свира мене и отхапа от питката. Много странно, но част от мен изпитва облекчение. Беше като да гледаш как някой любим човек бавно умира. По-добре е да сложиш край на мъчението му. Имаме може би около месец, след което ще. Хавана Гила загърмя от скута на Бенаруи. Той моментално грабна телефона и насочи цялото си внимание към екрана. Оказа се, че е просто приятелят му Шмуел. Сара го гледаше от другата страна на масата. Не гневно. Дори не раздразнено. А. Разочаровано. Извинявай, каза той и го остави на гласова поща. Тя се пресегна и сплете пръсти с неговите. Помислих си, че ще го изключиш поне тази вечер, Ариех. Правеше го преди. Достатъчно силен си. Знам, че е така. Хайде, победи желанието. Съпротивлявай се. Съпротивлявай се. Опитваше се да го обърне на шега, от което той само се почувства още по-зле. Стисна ръката й.
Виж, Сара, не искам да го правя на голям въпрос и нямам желание телефонът да застава помежду ни, но мисля, че приятелят ми Халифа може би е загазил. Ще оставя телефона ето тук. Той сложи показно апарата в средата на масата. И се кълна, че ако звънне друг, който и да е освен него, няма да отговарям. И веднага след като той се обади, телефонът ще бъде изключен и ще можеш да правиш каквото си искаш с него. Пусни го в туалетната, не ми пука. Нещо в очите й показваше, че е чувала всичко това и преди, че не му вярва. Тя примигна и се усмихна малко пресилено. Звучи ми справедливо. Той отново стисна ръката й. После се надигна над масата и я целуна по главата. Благодаря, че те има. Благодаря, че теб те има. Дори да си най-вбесяващият мъж, когато съм срещала някога. Той се изкиска и седна на мястото си. Погледът му се стрелна за всеки случай към екрана на телефона. Яш, нареди тя. Иначе ще се наложи да топля отново агнешкото. Лабиринтът. Халифа нямаше представа колко дълго беше седял в края на тунела, опрял глава в коленете си, прегърнал крака, обхванат от отчаяние, абсолютно като тъмнината в мината. Може да са били 2 минути. Или 2 часа. Можеше да са дори 2 дни. На място като това времето губеше смисъл. Накрая обаче си заповяда да се изправи. Постоя за момент така. Далечен откъс от разговор отекваше някъде в съзнанието му, нещо, което бе казал на някого в ситуация, която бе почти толкова безнадеждна като сегашната. Уповавайте се на Бог, госпожице Мълрей. Уповавайте се на каквото и да било. Но никога не се отчаивайте. Обърна се и отново заопипва скалата в края на тунела. Нагоре, надолу, настрани. Беше плътна, без пукнатини, без отвори, без път. Задънен край. Във всяко отношение. Стовари юмрук върху камъка и си помисли, че ако беше в някакъв филм, сигурно сега щеше да се отвори тайна врата. Започна да опипва стените на тунела, като движеше методично ръце от пода до тавана. Имаше нищожен шанс, 1 на милион, да е пропуснал някой страничен проход. Знаеше, че се лъже. Дори в непрогледния мрак стените бяха твърде близо една до друга и щеше да намери отвор, ако имаше такъв. Както и да е, всичко друго бе за предпочитане от това просто да седи и да отброява минутите, часовете и дните, докато смъртта най-сетне не го избави от мъките му. Както сигурно ги беше отброявал Самюел Пинскър. Не искаше да умре като Самюел Пинскър. Изобщо не искаше да умре. Задвижи се в нещо като ритъм. Няколко сантиметра напред, отпускане на колене, длани по стената, изправяне, повдигане на пръсти, опипване на тавана, няколко сантиметра напред, отпускане на колене, длани по стената, изправяне. Не беше нужно да е толкова усърден и да изследва всеки милиметър, но в заниманието имаше нещо смътно успокояващо. Освен това действаше бавно, като по този начин отлагаше момента, когато трябваше да признае, че е обречен. Докато имаше стена за изследване, имаше и надежда. Вярно, съвсем малка, но надежда. Когато претърсеше всеки сантиметър от тунела и не намереше изход, едва тогава щеше да се предаде на отчаянието. Няколко сантиметра напред, отпускане на колене, длани по стената, изправяне. Стигна до керамичните фрагменти, на които се беше натъкнал, дебели, тежки парчета, вероятно от съд хранилище. На няколко метра по-нататък напипа плитко хлътване в камъка. Беше попадал на подобно и на идване, макар че то май беше на височината на рамото му, докато това беше на нивото на коляното му. Или пък беше същата вдлъбнатина и просто паметта му правеше номера. В пълната тъмнина бе невъзможно да е сигурен в сетивата си. Спря, опипвайки дупката с пръсти. Беше дълбока само 2 сантиметра, дори не можеше да се нарече дупка. Беше някак заоблена, подобно на черпак. Определено си спомняше, че другата бе по-дълбока и неравна. Заопипва нагоре по стената. Пръстите му откриха друга вдлъбнатина, този път на височината на хълбука му, трета на височината на гърдите и четвърта, горе-долу на нивото на рамото. Именно нея бе напипал преди, сигурен беше, същата дълбочина, същият неравен долен ръб. 4 вдлъбнатини, 1 над друга в иначе равната, безупречно изсечена стена. Интересно. Посегна още нагоре, ръцете му напипаха тавана, продължиха по него, откриха. Дупка. Изведнъж сърцето му заби бясно. Повдигна се на пръсти и проследи очертанията с ръка. Отворът беше квадратен, с стена 0,5 метър. Прецизно изсечен. Точно в средата на тавана.
като отвор на комин. Явно беше минал под него, докато вървеше към края на тунела. Подскочи и пъхна ръце в отвора. Недокосна скала. Върна се пипнешком по тунела да вземе шепа керамични фрагменти. Хвърли ги нагоре един по един. Коминът като че ли отиваше доста нагоре. Дали отново завършваше с сляпа стена? Или беше изход? Така или иначе след първоначалното въодушевление халифа осъзна, че няма как да се качи в отвора. Освен ако пристъпи до отсрещната стена и я опипа от тавана до пода. Пръстите му откриха още 4 вдлъбнатини. С същите размери като онези от другата страна, горе-долу на същата височина. Споменът го сполетя като експлозия на светлина. Нещо, което бе видял преди 6-7 години. В долината на царете. Приятелят му Джинджер от службата за старините ги беше взел сали на обиколка из някои от затворените гробници. Докато минаваха през централната част на долината, Джинджер спря да покаже отвесната шахта на гробница в 56, разчистена неотдавна от британски екип археолози. Посрещу положните стени на шахтата имаше плитки в длъбнатини. Стъпала, обясни Джинджер, когато халифа му ги показа. Работниците ги използвали, за да се спускат и изкачват по шахтата. Като паяци в тръба. Лесно е, стига да имаш дълги крака. Краката на халифа не бяха дълги. Но онова, което му липсваше като физика, се компенсираше с излишък от отчаянието. Затъкна пистолета по-добре в панталоните си и се разкрачи, докато краката му не докоснаха стените на прохода. Здравата се беше разкрачил, но можеше и да успее, ако тунелът бе само с няколко сантиметра по-широк, нямаше да има никакъв шанс. Пъхна върха на лявата си обувка в най-долната вдлъбнатина. Притисна пръсти в стената, за да запази равновесие, изрече бърза молитва и вдигна десния си крак. Не улучи от срещната вдлъбнатина и залитна напред. Опита отново, после още веднъж. На четвъртия опит успя. Остана за момент така, с крака на стените, мускулите на чакала му протестираха от неестествената поза. Накрая вдигна левия си крак към следващата вдлъбнатина. Улучи я, вдигна десния крак, изгуби равновесие и падна. Яла! Изсъска той. Даваше си сметка, че това е единственият му шанс да се измъкне от тунела. Ако не се възползваше, с него бе свършено. Яла! При следващия опит стигна малко по-нагоре, преди да падне. На третия път дори успя да напъха ръце и глава в дупката, преди краката му да го предадат. Отказа да се признае за победа и направи нов опит, без да обръща внимание на болката в бедрата си, на задушаващата воня на чесън, на струйката кръв по слепоочието си от дръскотината, която бе получил при последното падане. Насочи цялото си същество към задачата да се изкачи по четирите вдлъбнатини и да стигне до шахтата. И този път успя. Стигна най-горната вдлъбнатина, намери друга в шахтата, надигна се. Откри нова вдлъбнатина, после още една и продължи нагоре. Накрая се озова изцяло в комина. Позволи си кратка почивка, притиснал крака в стените на комина. След това започна да се катери. На равни интервали имаше изсечени дълбоки дупки и халифа се придвижваше се без особени усилия. Нито за миг не го напускаше мисълта, че ще се окаже задънен на шахта. Но продължаваше. Катереше се бавно, проверяваше всяка опора, преди да прехвърли тежестта си на нея, даваше си сметка, че едно падане може да означава счупен крайник и сигурна смърт. Един прилеп се спусна отгоре и го удари право в лицето. Веднъж мина през нещо меко и лепкаво, вероятно паяжина. Слава на Аллах, като цяло шахтата се оказа чиста и след 20 метра изкачване стените внезапно изчезнаха. Халифа се изкачи от дупката и се озова в някакво открито пространство. Изпълзя около метър напред и се отпусна на равния прашен пот. Облегчението, че се е измъкнал от тунела, до някъде беше попарено от съзнанието, че въпреки всичко си остава пленник на лабиринта. 38. Йерусалим, Бенаруи се опита. Наистина се опита. Тя означаваше толкова много за него, беше положила такива усилия да направи вечерта специална. Да даде още един шанс за двамата. За тримата. Всичките му мисли обаче бяха насочени към халифа. Сара говореше, казваше му нещо за бебето, нещо интимно, а погледът му все се отклоняваше към екрана на телефона, очакваше с нетърпение да светне. Тя отиваше в кухнята да вземе нещо и веднага щом му обръщаше гръб, той пускаше на халифа поредното съобщение с молба да му се обади. Опита се. Наистина се опита. Но вниманието му бе другаде. И Сара го виждаше.
Виждаше го толкова ясно, сякаш бе изписано с неонови светлини над главата му. Не каза нищо. Не направи сцена. Към 21.30 обаче, докато разчистваше останките от бадемовия кейк, който бе направила за десерт, поредното любимо ястие на Бен Руи, тя обяви края на вечерта. Иди си у дома, Ариех. Или иди в кабинета си, или пък се разходи. Иди някъде, където ще можеш да се съсредоточиш върху онова, което те тормози. Но още е рано. Мислех, че можем да. Ти не си тук, Ариех. Ако приятелят ти е в беда, по-добре да идеш някъде, където ще можеш да се съсредоточиш. А не да седиш тук и да си бъбриш с мен. Бен Руи се опита да възрази, да я убеди поне да му позволи да й помогне с измиването на съдовете, но тя бе непреклонна. Не гневно или горчиво непреклонна, а тъжно непреклонна. Никога не я бе виждал по-тъжна. Шансът си беше отишъл. И нещо му подсказваше, че това е бил последният шанс. Прибра телефона в джоба си и отиде с нея до вратата. Опита се да я целуне, но тя извърна глава, поднасяйки бузата си. Съжалявам, рече той. Аз също. Прекарах чудесно. Явно за нея не можеше да се каже същото. Позволи му да я целуне по издутия корем, изрази надежда халифа да е добре, после отстъпи назад и затвори вратата. Ще ти се обадя, извика той. Отговор не последва. Не беше сигурен, но му се стори, че чува задавени ридания. 39. Лабиринтът. Салам. Гласът му отекна. Като че ли се намираше в някаква голяма пещера или зала. Като онези, през които бе минал, докато вървеше през основната галерия. Наведе глава и се опита да си спомни нещо подобно от схемите на Самюел Пинскър. Не успя. Направи няколко крачки напред, протегнал ръце като слепец, след което се върна. Бръкна в джоба си, извади носната си кърпа и я постла на пода до ръба на шахтата. Когато се беше изкачил, беше с лице към галерията и затова постави кърпата от същата страна на шахтата. В тунела благодарение на стените му бе лесно да следи къде се намира по отношение на главната ос на мината. Тук обаче нямаше подобни ориентири и щеше да е много по-трудно. Кърпата поне щеше да играе ролята на някаква отправна точка. Потупа плата, за да се увери, че я е поставил на правилното място. После се изправи и тръгна напред, като движеше ръце в тъмното и следваше посоката на прохода долу, обратно към основната галерия. След 20 крачки стигна до скала. Опипа я нагоре и надолу, тръгна надясно. Стените бяха плътни. Той започна да се придвижва бавно по периметъра на залата, пещерата или в каквото се намираше. Мракът бе толкова пълен, че само след няколко стъпки изгуби представа къде се намира спрямо отвора на шахтата. Стълба. Опипа я. Вертикални пръти, стъпала, кожени връзки. Здрави, доколкото можеше да прецени. Изпробва най-долното стъпало. Издържа. Започна да се катери, внимателно, стъпало след стъпало. На шестото откри голям отвор в стената. Също като онези, които бе видял в залата при входа на мината. Салам. Ехо. Друг тунел. Изход. Но в каква посока? И само един ли беше, или имаше и други? Спусна се долу. Продължи надясно по край стената и накрая отново стигна купчината камъни. Нямаше други отвори на тази височина. Нямаше ъгли, което означаваше, че помещението е приблизително кръгло. Върна се пипнешком до стълбата. Застана на четири крака и запълзя през залата, по права линия, доколкото можеше, като опипваше настрани в търсене на отвора на шахтата. След около 2 минути се натъкна на стена. По дяволите! Беше го пропуснал. Стана, върна се отново при стълбата, коленичи и пак залази, но леко наляво. Този път намери отвора. Кърпата беше от другата страна, което означаваше, че тунелът се отдалечава от главната галерия. Повтори упражнението, за да се увери, че се ориентира правилно, след което се върна при стълбата. Свали обувката си и я постави до стената, за да отбележи мястото на стълбата. Ситуацията щеше да е комична, ако не бе толкова отчаяна. След това, куцукайки на бос крак, започна да мести стълбата по край стената, като се качваше и слизаше, търсейки други отвори. Нямаше. Или поне не успя да ги открие. Направи пълна обиколка, стигна до обувката си и обу. Решението бе взето вместо него. Изкачи се по стълбата, пъхна се в тунела и тръгна напред, като размахваше ръце и вървеше с приведена глава, за да не я удря в тавана. Измина 20 метра.
или може би повече или по-малко, намираше се в подземен свят, където всичко бе безнадеждно смътно и неопределено. Тук таванът стана по-висок и той вече можеше да се изправи. След още 20 метра тунелът се разделяше. Лявото разклонение се спускаше надолу, дясното тръгваше нагоре. Избра левия проход, като се постара да запомни разклонението, ако му се наложи да се върне. Спусна се, стигна до стъпала, които го поведоха отново нагоре, и стигна на нещо като кръстопът с други тунели, които водеха наляво и надясно. Отново тръгна наляво. По преценката му сега се движеше приблизително успоредно на основната галерия, макар че се намираше доста над нея. Новият тунел вървеше право напред, след което рязко се спускаше и завиваше обратно, така че според изчисленията му с всяка стъпка тези изчисления ставаха все по-несигурни. Сега навлизаше още повече в мината, вместо да се движи към изхода. От дясната му страна започваше друг тунел. Тръгна по него и стигна до някакво помещение с колони. На всяка стена имаше отвори. И още проходи, още решения, още усложнения, още неясноти. Господи, помогни ми, задавено промълви той. Моля те, Господи, помогни ми. Моля те. Моля те. Мракът и тишината бяха пълни. Лабиринтът се увиваше около него, стискайки го в безжалостната си прегръдка. Йерусалим, Бен-Руи се прибра у дома и се опита да реши какво да прави. С халифа и с Сара. Щеше да й се обади утре, да й поднесе цветя, да я помоли за друг шанс. За поредния шанс. Нещо му подсказваше, че няма да се получи, че се е издънил веднъж завинаги. Вярно, имаше извинение да е толкова разсеян, но пък винаги бе имал извинения. Винаги имаше нещо, някаква причина, да не може да се отдаде напълно. Ако не беше халифа, щеше да е нещо друго, не по-малко наложително. Това означаваше да си ченге от предната линия. И единственото, което можеше да направи, за да разреши безизходното положение, бе да се махне от предната линия и да си намери канцеларска работа някъде или да напусне полицията. Сара се нуждаеше повече от него, заслужаваше повече, а той не можеше да й го даде. Патова ситуация. Позволи си няколко минути самосъжаление. Накрая прие, че няма какво повече да направи точно сега и се съсредоточи върху непосредствения приоритет – халифа. Нещо се беше случило с приятеля му. Нещо лошо. Сигурен беше. Нямаше друго обяснение за мълчанието му. И виновникът бе той, Бен-Руи. Именно той го въвлече в случая. И сега това тежеше на съвестта му. Докато крачеше неспокойно из апартамента, звънна отново на сателитния телефон и остави поредното съобщение. Обади се и на мобилния номер на халифа, за всеки случай. После включи лаптопа и му изпрати имейл, за да покрие всички възможности. Какво друго? Не знаеше домашния му номер, винаги общуваха по мобилните или с имейли. А дори да го знаеше, не беше сигурен как ще му помогне това. Почти не говореше арабски, а дори и някой от семейството му да ползваше английски, какво щеше да им каже? Извинявайте, че ви безпокоя, просто искам да се уверя, че съпругът баща ви не е мъртъв. И без това мъката им беше голяма. Не искаше да я увеличава още. Можеше да намери номера и щеше да се обади, ако и когато изчерпаше всички други възможности. За сега не искаше да ги разстройва. Помисли си дали да не се свържи с Барън, но веднага отхвърли идеята. Едва ли щяха да му помогнат да открие човек, тръгнал да проучи мина, за чието съществуване отричаха да знаят. Затова звънна на приятеля си Дани Перлман от междуведомствени връзки в централата на полицията на Скопус. Перлман владееше добре арабски, дължеше му услуга всъщност няколко и беше време да му я върне. Перлман замърмори недоволно и попита дали не може да почака до утре, но Бен-Руи настояваше и накрая той се съгласи да се свърже с познатите си от египетската полиция, да намери имена и телефонни номера в Луксор и да види какво може да направи. «Ще ти се обадя, ако и когато науча нещо», каза му той. «Но не чакай с затаен дъх. Египтяните са същински кошмар». Бен-Руи отново му напомни, че е спешно, благодари и затвори. Пусна телевизора, гледа 2 минути някакъв документален филм за чилийски миньори, затрупани в мина, какво съвпадение само. И изключи. Провери имейла си. Звънна на халифа. Накрая нямаше какво повече да направи, така че послуша съвета на Сара и излезе да се разходи. Всичко беше по-добро от това да седи сам в апартамента си и да размишлява върху факта, че е убил не само връзката си, а може би и приятел.
Лабиринтът, най-важното, единствената тънка нишка, на която висеше надеждата за оцеляването му, бе никога да не губи представа къде се намира спрямо основната галерия на мината. Стига да знаеше в каква посока се движи, макар и пипнешком, имаше някакъв минимален шанс да намери изход. 20 минути след излизането от просторната зала нишката се скъса и шансът изчезна. Беше изгубен. Безнадеждно, абсолютно, безвъзвратно изгубен. Опита да се върне слепешком в залата, но маршрутът в главата му бе напълно оплетен. Наляво или надясно? Нагоре или надолу? Втория или третия проход? Нямаше да е лесно, дори ако целият лабиринт беше осветен с прожектори. А в пълния мрак бе невъзможно. Продължи напред, сляпо, безнадеждно, отчаяно. Няколко пъти стигна на места, които му се струваха познати, стръмни стъпала, особено тесен коридор, керамични фрагменти по пода, кошници, пълни с прах. Контекстът обаче беше изгубен, кога беше дошъл тук, какво имаше преди, какво следваше. И дали наистина е бил на това място, или просто го бърка с друга подобна част от мината. Всичко сякаш се смесваше, всички ориентири се стопяваха в мрака като хартия в киселина, оставяйки след себе си единствено безформена черна мътилка. Прекоси някакъв дървен мост над нещо като дълбока яма, от дъното и се чуваше съскане и движение на хлъзгави тела. Малко по-късно или може би много по-късно, времето отдавна беше изгубило всякакъв смисъл си пробиваше път през нещо, което отначало взе за тежка завеса от маниста. Едва при по-внимателно опипване осъзна, че това са скелети, висящи от някаква града на тавана. Преди или след това чу звук на течаща вода. Опита се да намери източника, но го изгуби в пустотата. Може би всичко ставаше само в главата му. Нямаше как да определи, нямаше как да направи разлика между реалност и въображение. Сякаш сънуваше най-ужасния си кошмар, в който дори най-невероятните сценарии изглеждаха приемливи. Разликата бе, че човек се будеше след кошмарите. Замисли се за семейството си, Зейнаб, Бата, Юсуф. Как щяха да се справят без него? Така и нямаше да научат как или защо са го изгубили. Моля те, Господи, само не позволявай да си помислят, че съм избягал и съм ги изоставил. Мислеше и за Самюел Пинскър, за Бен Руи, за Имън Елбадри, за Дигби Гърлинг, за семейство Атия и за всички останали от историята, достигнала кулминацията си с смъртта му на това място. Но най-много мислеше за сина си Али, за любимото си момче. Само и безпомощно, размахващо ръце в черните дълбини на Нил. Също като него сега. Странно как се повтарят нещата. Продължи да се тътри напред, изтощен, жаден, викащ за помощ, молещ се Бог, или който и да било, да го спаси. Докато накрая гласът му не замлъкна и тишината погълна всичко. 40. Йерусалим. Лягам си. Добре. Идваш ли? Ще остана още малко. Йоел Регев се надигна от дивана, прекоси стаята и се наведе над рамото на Довзиски. Бюрото му беше покрито с листа и снимки, на екрана на компютъра имаше страница с звездата, меча и маслинената клонка на Йос. Заглавието гласеше «Наборници 1972». Изглежда вълнуващо. Зиски изсумтя. Пак ли е по случая с катедралата? Винаги е по случая с катедралата. Стигнахте ли до някъде? Може би. Регев се задържа още малко. Накрая стисна рамото на Зиски, обърна се и излезе от стаята. Не прекалявай с работата, обади се той от коридора. Зиски не отговори. Беше се навел напред и се взираше в екрана. На него имаше имена и дати на раждане, изброени в 4 колони. Вдигна ръка и прокара пръст по всяка колона. Спря по средата на четвъртата. Намръщи се, порови в хартиите на бюрото, извади снимка, група жени в униформи на Йос с широкополи шапки. Обърна я и прочете на глас посвещението на гърба. На скъпата Ривка, всичко добро. Л.Х. Погледна към екрана, после отново към снимката. На лицето му се появи усмивка. «Пипнахте?» прошепна той. Някъде отвън се чу писък на гуми и рев на клаксон. Писъкът на гуми и клаксонът дойдоха от Тойотата на Бен Руи, който бе принуден да завие рязко, когато от една пряка излетя мотоциклет без никаква сигнализация. Бен Руи инстинктивно посегна към жака на сирената с намерението да спре мотоциклетиста и да си поговори хубаво с него. Вместо това само изрева косемек. Натисна отново клаксона и продължи. Минаваше полунощ.
Близо 2 часа се мотря безцелно из Рехавия, през парка, нагоре към националния музей Кнесета, през градината Сахер. Нямаше новини нито от халифа, нито от приятеля му Дани Перлман. Накрая се върна в апартамента си, приемайки, че за тази вечер не може да направи нищо повече и ще му се наложи да чака до сутринта. Съблече се и си легна. 20 минути съзерцава тавана в тъмното, стиснал мобилния. И тогава му хрумна, че може да направи още нещо. Нямаше особени изгледи за успех, но от самото начало знаеше, че именно тя е ключът, отключващ всеки друг аспект по случая. Облече се, втурна се надолу към колата и потегли към стария град. 15 минути след като се размина на косъм с мотоциклета, беше оставил Тойотата в паркинга на участъка и стоеше пред тежките дървени порти на арменския комплекс. Там, където беше започнала цялата проклета история. Вдигна ръка и почука. Последва пауза, след което малката врата в портата се отвори. На прага стоеше едър мъж с така и плетена вълнена жилетка. От ъгъла на устата му висеше цигара. Беше един от пазачите, които Бен Руи беше видял при огледа на тялото на Клайнберг. Комплексът е затворен, измърмори мъжът. Бен Руи показа значката си. Трябва да говоря с архиепископ Петросян. Негово високо преосвещенство си почива. Ще трябва да дойдете утре. Мъжът понечи да затвори вратата, но Бен Руи се пресегна и я задържа. Трябва да говоря с архиепископ Петросян, повтори той. И като си даде сметка за враждебността, с която бе посрещнат арестът на архиепископа от общността, добави, моля ви, нужна ми е помощта му. Спешно е. Много спешно. Мъжът го изгледа, като мачкаше цигарата с устни и пускаше струйки дим през носа си. Накрая му даде знак да почака, затвори вратата и изчезна. Минаха 2 минути. Старият град беше притихнал, сякаш наоколо нямаше жива душа. Накрая вратата се отвори отново и пазачът го пусна да влезе. Негово високо преосвещенство ще ви приеме. Заключи вратата и поведе Бен Руи през засводения вход и през малкия двор пред катедралата Свети Яков. Посочи му една врата отдясно. Там. Той е горе. Бен Руи му благодари и влезе. Стръмно каменно стълбище го изведе в дългия, покрит с плочки вестибюл на първия етаж. От тавана висеше стъклен полилей, по стените имаше големи маслени картини. Архиепископ Петросян стоеше до една врата по-нататък, облечен с просто черно расо. Бен Руи тръгна към него, маратонките му скърцаха по полирания пот. Съжалявам, че ви събудих. Петросян вдигна ръка, за да му покаже, че няма нужда от извинения. Аз съм стар човек. Не спя много. Заповядайте. Въведе Бен Руи в малък кабинет. За разлика от останалите помещения в комплекса, това беше просто и спартанско, без пищни украси и мебели. Имаше бюро, телефон, компютър, 2 кожени кресла, лавици с папки и снимки в рамки. На една от тях Петросян се ръкуваше с папа Бенедикт. Архиепископът му направи знак да седне и се настани зад бюрото си. Мардик ми каза, че било спешно, рече той и постави длани върху бюрото. Аметистът на пръстена му проблесна на светлината на лампата. Как мога да ви бъда полезен? Тонът му бе мек и спокоен. Дори да изпитваше гняв за начина, по който се бяха отнесли с него при ареста, не го показваше. Бен Руи се хвана за дръжките на стола. Направо на въпроса. Никакви празни приказки. Трябва да открия момичето Возги. Петросян се усмихна извинително. Както ви казах вчера сутринта, боя се, че не я познавам. А както аз ви казах, мисля, че лъжете. Старецът наклони глава и разтвори длани, сякаш казваше, какво да направя. Бен Руи се наведе напред. Не го разпитваше, а молеше. Трябва да говоря с нея, рече той, като се мъчеше да запази спокойствие. Не зная какво става, не зная защо лъжете. Честно казано, не ми и пука. Знам обаче, че вие знаете къде е тя. Както знаете всичко, което се случва тук. Искам да ми кажете. Животът на един човек зависи от това. Животът на добър човек. Петросян продължаваше да се усмихва, макар че нещо в лицето му изведнъж започна да изглежда пресилено, сякаш трябваше да полага усилие, за да задържи изражението. Момичето е казало нещо на Ривка Клайнберг, продължи Бен Руи. Срещали са се и тя е казала нещо. За златна мина, за компания на име Барън Корпорейшън. Ривка Клайнберг е била убита заради тази информация. А сега същото може да се случи с един невинен човек. Мой приятел.
Може и вече да се е случило, да не дава Господ. Трябва да разбера какво става. Това е единствената ми надежда да го спася. Моля ви, кажете ми къде е Возги. Помогнете ми. Петросян продължаваше да мълчи. Въпреки това Бенаруи виждаше, че е смутен и води вътрешна борба. Личеше по потрепването на клепачите, по начина, по който палецът и показалецът стиснаха пурпурния аметист на пръстена. Бенаруи се наведе още към стареца и постави ръце върху бюрото. Вече не става въпрос за една мъртва жена, настоятелно рече той. Убийството вече се е случило и не може да се промени. Става въпрос за предотвратяване на убийство. За спасяване на живот. Живот на египтянин, мюсюлманин, ако случайно се притеснявате, че може да спасите израелец. За първи път думите му успяха да предизвикат видима реакция. Петросян зацъка с език и поклати глава. Животът е живот, детектив. Всеки е еднакво безценен. Религията и националността нямат нищо общо с това. Явно се колебаеше. Каквото и да криеше, каквато и да бе причината да го прави, започваха да се появяват пукнатини. Там, където разпитът не бе постигнал нищо, прекият призив към човечността му като че ли работеше. Бенаруи натисна отново. Моля ви, помогнете ми да намеря приятеля си. Кажете ми къде е Возги. Позволете да говоря с нея. Давам ви думата си, че това няма да има последици за вас. Петросян се замисли, опря длани една в друга и погледна Бенаруи над тях. А ако аз съм и причинил зло? Попита той след кратко мълчание. Пак ли няма да има последици? Въпросът беше неочакван. Бенаруи се поколеба, пръстите му се вкопчиха в ръба на бюрото. А причинили ли сте и зло? Очите на архиепископа проблеснаха. Сега той разчиташе съмнението на лицето на Бенаруи. Трудно е, нали? Рече той. Както ви казах при вчерашния ни разговор, съвестта е коварен господар. Искате от мен да предам моята съвест, а когато ви изправя пред подобна дилема, дали да размените правосъдието срещу информация, изведнъж губите увереност. Ще ви попитам отново, гарантирате ли, че ако на момичето е сторено нещо, срещу мен или срещу колегите ми няма да бъде предприето нищо? Бенаруи се облегна назад. Преди секунди си мислеше, че владее положението, а ето че изведнъж се оказа, че греши. Не мога да ви дам подобна гаранция, рече той. Петросян го изгледа дълго и изпитателно. Някъде отвън зазвъня камбана. Последва нова пауза. Накрая старецът кимна. Радвам се да го чуя. Както ще разберете, опитът ми с израелската полиция не беше изцяло положителен, но имам чувството, че вие сте достоен и почтен човек. Преди да изтече нощта, тези ваши качества ще бъдат подложени на изпитание. И само за ваше успокоение, никой не е причинил нищо лошо на детето. Ще ме заведете ли при нея? Ако случайно сте забравили, аз съм под домашен арест. Не ми е позволено да напускам комплекса. Аз ще гарантирам за вас. Петросян се замисли, после кимна, вдигна телефона и набра номер. Заговори бързо на някакъв непознат език, най-вероятно арменски. После затвори, стана и направи знак на Бенаруи да го последва. Елате. И моля ви, не забравяйте какво казахме преди малко за достоинството и честта. Излязоха от кабинета и тръгнаха надолу. Появила се в комплекса преди 5 седмици. Съвсем неочаквано. Била ужасена. Травматизирана. Израелското правителство се канело да я депортира. Да я върне обратно в Армения и в ръцете на хората, които я бяха прехвърлили нелегално тук. Била отчаяна, умолявала за убежище. Ние тук сме семейство. Грижим се за своите. Тя вече беше изтърпяла невероятни страдания. Не можехме да я издадем. Наш дълг беше да й помогнем. Архиепископът обясняваше всичко това на Бенаруи, докато вървяха през арменския квартал. Стъпките им отекваха в тесните пусти улички. Приютили Возги на сигурно място, продължи той. Закриля ли я? Отначало от израелските власти. После, след убийството в катедралата, от убийца на Ривка Клайнберг. Госпожа Клайнберг беше предположила, че момичето е избягало при сънародниците си, рече той. Обади ми се, попита дали съм виждал Возги, дали знам къде може да я намери. Ако и бях казал истината, може би щях да предотвратя смъртта й. Но аз не й казах. Отрекох да знам каквото и да било. Затова тя започна да идва в катедралата, да се задържа наоколо с надеждата, че сама ще попадне на момичето. Както казах, смъртта и тежи на съвестта ми, но нямах избор.
Тя не беше част от нашата общност, нямах представа дали мога да й се доверя. Стигнаха до кръстовището в края на Светия Ков и завиха надясно по Арарат. Над тях се чу шум, някаква котка побягна, стресната от появата им. Разпознахте ли името на Клайнберг, когато тя ви се обади? Попита Бен Руи. Сетихте ли се, че тя е написала онази статия от 70-те, с която е съсипала кариерата ви? Раменете на Петросян се отпуснаха. Разбира се. Но повярвайте, не таях нищо лошо към нея. Бях съгрешил, вината бе моя и единствено моя. Тя беше просто глашатаят, оповестил вината ми. Ужасно тъгувах за смъртта й. Стигнаха края на Арарат и завиха по тясна алея. В края имаше дървена врата с интерком и керамична плочка с надпис Сабардян. Архиепископът натисна копчето на интеркома. Тя е само дете, каза той на Бен Руи, докато отвътре някой дърпаше резета. Дете, преживяло неописуеми страдания. Все още има шанс да се изцели, да заживее пълноценно. Но ако я депортират, ако трафикантите я открият отново. Вратата се отвори. На прага стоеше мъж с пистолет в колана. Само дете, повтори Петросян. Моля ви да не го забравяте. А също и да не се впускате в подробности около убийството на госпожа Клайнберг. Воз ги знае, че тя е мъртва, но изпестихме по-разстройващите детайли. И без това е достатъчно оплашена. Погледна Бен Руи в очите, за да се увери, че го разбира, след което влезе. Вратата се затръшна зад тях и резетата бяха спуснати отново. Озоваха се в просторна стая с въросани стени и спартанско обзавеждане. На една маса седеше друг мъж, който чистеше пушка. В отсрещния край имаше дървено стълбище, водещо към ниска галерия с четири затворени врати. Петросян прекоси помещението, погледна нагоре и повика тихо. Бен Руи не разбра какво казва, макар да долови нещо като возги. След малко най-далечната врата се отвори. В галерията излезе крехка тъмнокоса фигура. Бен Руи стисна зъби и пръстите му неволно се задвижиха. Сякаш завъртаха ключ. По нареждане на Петросян арменските пазачи изчезнаха в една съседна стая. Архиепископът отиде в подножието на стълбището и протегна ръка. Момичето слезе колебливо. Беше по-дребничка, отколкото Бен Руи беше предположил по снимките й. Висока най-много метър и половина, ако имаше и толкова. И по-хубава. Огромни бадемови очи, с деликатни и същевременно немирни черти. Беше невъзможно да се познае възрастта й, макар като цяло впечатлението бе, че е млада. Много млада. Сети се за срещата с проститутката в Невеша Ананионова, което му беше разказала за Возги, стара и млада, учителка и ученичка. Усети как кипва и се помъчи да пропъди спомена. А също мисълта, че самият той в известен смисъл беше поредният клиент. Човек, който иска нещо от нея. Стоеше с отпуснати ръце и изражение, за което се надяваше, че е съчувствено. Момичето стигна края на стълбите. Погледът ти се стрелна към Бен Руи, после се спря върху архиепископа, сякаш търсеше подкрепа. Старецът я хвана за ръка, наведе се към нея и каза нещо. Очите й отново се насочиха към Бен Руи и тя кимна. Петросян внимателно я поведе към канапето и седна до нея. Бен Руи седна на стола срещу тях, като се опитваше да не гледа китките на момичето, по тях имаше големи белези. Тя забеляза погледа му и скръсти ръце, притискайки китките си към торбестата сива тениска. Левият и палец докосна сребърното разпятие на шията й. Возги разбира иврит, каза архиепископът, но не го говори много добре. Ако нямате нищо против, ще й превеждам. Разбира се, отвърна Бен Руи. Петросян зашепна на момичето и тя измънка нещо в отговор. Беше забила поглед в плочките на пода. Можете да започвате, каза старецът. И ви моля да не забравяте какво ви казах, докато идвахме. Опитайте се да бъдете. Направи успокояващ жест с ръка. Разбира се, повтори Бен Руи. Наведе се напред и опря лакти на коленете си. През годините бе провеждал стотици разпити, но никога не бе изпитвал такова изпълнено с безпокойство очакване като сега. Убийството на Клайнберг, вероятно животът на халифа, сякаш всичко се свеждаше до тази среща, до тази точка. Все едно стоеше пред врата и ако я отвореше, щеше да промени всичко. Внимателно, каза си той. Не дърпай дръжката твърде силно в желанието си да разбереш какво има от другата страна. Здравей, Возги, каза той. Момичето продължи да се взира в пода. Казвам се Ариех Бен Руи. Аз съм детектив от Йерусалимската полиция.
Можеш да ме наричаш Ариех, ако искаш. Или дори Ари. Опитът му да я предразположи не доведе до видима реакция. Може би защото въпреки желанието си да го смекчи, гласът му си оставаше грубо официален, сякаш разговаряше с нея в стаята за разпити в участъка. Не за първи път от началото на разследването си помисли, че е абсолютно неспособен да изпитва съчувствие. Типичен проклет Сабра. Благодаря, че се съгласи да разговаряш с мен, продължи той. И искам да те уверя, че тази среща няма нищо общо с оставането ти в страната. Имаш думата ми. Няма от какво да се боиш. Разбираш ли ме? Тя кимна едва доловимо. Трябва да говоря с теб за една жена на име Ривка Клайнберг. Мисля, че я помниш. Посетила е приюта Хофеш преди няколко седмици. Тя вдигна очи, после отново сведе поглед. Каза нещо. Пита дали сте намерили хората, които са убили госпожа Клайнберг, преведе Петросян. Близо сме, отвърна Бен Руи. Много близо. Ти можеш да ни помогнеш да ги намерим. Ще ни помогнеш ли, Возги? Тя стисна сребърното разпятие като спасително въже. Заговори отново. Този път гласът ти бе малко по-силен, малко по-бърз, намекваше за растяща тревога. Петросян постави ръка на коляното й, за да я успокои. Казва, че не иска да свидетелства, преведе той. Никой не иска от теб да свидетелстваш, Возги. Моля те само да отговориш на няколко въпроса. Ще можеш ли да го направиш? Тя продължаваше да стиска разпятието. След малко поедах и кимна. Благодаря ти, рече Бен Руи. Ще се опитам да бъда максимално бърз. Говореше като лекар, който се кани да направи инжекция. Плесна с ръце и се усмихна окуражаващо, или поне така се надяваше. Когато госпожа Клайнберг е дошла в приюта, ти си разговаряла с нея. Спомняш ли си? Кей, промълви тя. Споменавала ли си нещо за златна мина? Момичето поклати глава. Златна мина в Египет. Отново поклащане на глава. Сигурна ли си? Не бързай. Тя промълви нещо. Сигурна е, преведе архиепископът. Ами за компания на име Барън Корпорейшън. Голяма американска фирма. Не. Той повтори името, този път по-бавно и отчетливо, за да е сигурен, че го е разбрала правилно. Същата реакция. Бен Руи се помъчи да скрие разочарованието си. Беше се надявал от самото начало да улучи в десетката. Да си спести време, да избегне дългия разговор. Не се получаваше. Налагаше се да разшири целта си. Можеш ли да ми кажеш за какво разговаряхте, Возги? Попита той. Тя изправи рамене и сви десния си крак под левия. Отново промълви нещо. Разказала е на госпожа Клайнберг откъде е дошла, преведе Петросян. За селото си, за семейството си. А после и. За случилото се с нея. Бен Руи даде знак, че моли за повече подробности. Момичето докосна разпятието. Заговори толкова тихо, че архиепископът трябваше да наклони глава към нея, за да я чуе. Казва, че била на 14, когато я отвели, преведе той. Връщала се от училище. Отвлекли я на пътя. Двама мъже. Не знае кои са били. Най-вероятно азербайджанци, селото и било до самата граница. Връзката проблесна в ума на Бен Руи. Зиски беше изровил нещо в хода на разследването. Нещо за Барън. Започвали да разработват златна мина в източна Армения. Близо до границата с Азербайджан. Каза го на Возги, попита дали е чувала за подобно нещо. Не беше. В нейния край нямало мини. Имало само планини, реки и птице комбинат, в който работели баща и братята й. Бен Руи се отказа, направи и знак да продължи. Петросян взе ръката й в своята. Откараха ме в една къща, преведе той, когато тя заговори отново. И след това в други къщи. Имаше други момичета. Караха ни. Мисля, че се досещаме какво са я карали да прави. Архиепископът погледна детектива в очите и бе народ скимна. Не беше нужно Возги да преживява отново онова, през което бе минала. Знаеш ли кои са те? Попита той. Возги свира мене. Местеха ме много, преведе Петросян. Знам, че бях в Турция. Чувах гласовете през прозореца. Познах говора. После бях продадена на други хора, които ме откараха с кораб на едно място. Петросян прекъсна и я попита нещо. Момичето обясни. Туристи, продължи той. Младежи. От различни страни. Може би германци. Англичани. Не е сигурна. После отново в Турция. Голям град. Държали я в мазе. Било тъмно. Редали се на опашка.
Момичето се беше поотпуснало и говореше с малко по-силен глас. В същото време тонът ти стана безизразен, дистанциран, сякаш описваше не себе си, а някой друг. Бен Руи си спомни какво му бе казала Майя Хилел в приюта, че момичетата приемали други имена, помага им да се дистанцират от онова, което са ги карали да правят. Така си мислят, че ги е правил някой друг, не те. Мисля, че бях в града почти година, продължи преводът. А после група от нас се качи на друг кораб. След това някакви раби ни преведоха през пустиня и така стигнах до Израел. Бяхме по 3 или 4 в апартамент. През цялото време ни наблюдаваха. Понякога ме извеждаха и ме караха. Бен Руи вдигна ръка, за да я спре. Воз ги избързваше с разказа си. Той се интересуваше от по-ранен момент. Можеш ли да се върнеш назад? Попита той. Каза, че си била в Турция, в някакъв град. Воз ги кимна. И после са те откарали с кораб. Ново кимване. До пристанище. Тя се намръщи, обърна се към архиепископа и заговори нещо. Той я изслуша и кимна. Не голямо пристанище, каза Петросян. Малко. Само 1 кей. Било през нощта. Имало кранове. Бен Руи беше започнал да тропа с крак по пода, без да го осъзнава. Това място. Пристанището. Разказа ли на Ривка Клайнберг за него? Тя кимна. Да не е било в градче на име Розета. Возги свине сигурно рамене. Египет. В Египет ли е било? Тя отново свира мене. Никога не знаех къде сме, преведе Петросян. Казваха ни да гледаме към земята, така че не можехме да видим. Но след като сте стигнали пристанището, сте били прекарани през пустиня в Израел. Тя поклати глава. Първо ни качиха в микробус, превеждаше Петросян. Пътувахме до зазоряване. После бяхме в една къща. С раби. Те. По начина, по който тя стисна разпятието, беше ясно какво бяха направили рабите. Бен Руи махна с ръка, за да й покаже, че не е нужно да обяснява. Следващата нощ ни качиха в джипове. После трябваше да вървим. Около 5 часа. Беше ми студено. Едно от момичетата се опита да избяга и я застреляха. После ни взеха други коли. Когато вече бяхме в Израел, Бен Руи си потропваше по-бързо, докато обмисляше чутото. Вкарали са я в Израел през пустинята. Значи през Синай. И е била откарана в Синай от някакво пристанище, кей или както там го наричаше. Това трябваше да е Розета. Където е смятала да отиде Ривка Клайнберг в нощта на убийството. И Возги е била докарана до Розета с кораб. Усещаше как парчетата се местят и застават по местата си, но още не можеше да направи връзка между двата основни елемента на случая, баран и лабиринта. Полека, каза си той. Не пропускай нищо, огледай от всеки ъгъл. Знаеш ли кой те прекарваше от едно място на друго? Не знаеше. Мъже, само това можеше да каже. Жестоки мъже. Геннадий Кременко. Чувала ли си някога за него? Не. Повтори въпроса, но получи същия отговор. Както и когато спомена друго име, Джосеф Рейд. Доближаваше се до нещо, усещаше го. Много се доближаваше. Но само толкова. Можеш ли да ми разкажеш за кораба, на който си била? Попита той. Онзи, с който сте дошли от Турция. Тя прехапа устна, ръката й се свиваше и отпускаше около сребърното разпятие. Мина почти минута, преди да заговори отново. По бръчките на челото на стареца и подвижението на очите му Бен Руи виждаше, че е потресен от онова, което чува. По-силно потресен от всичко, казано до сега. Мили Боже, прошепна Петросян. Държали ги в контейнер. В товарен контейнер. Били 13. В продължение на 4 дни. Имало решетка, от която влизал чист въздух. Дюшеци, одеяла, кофа, в която да ходят по нужда. Всяка вечер някои от тях били извеждани и давани на моряците. Момичето се задави. Петросян пусна ръката и я прегърна през раменете, за да я утеши. В същото време погледна Бен Руи в очите и вдигна вежди, питайки дали е необходимо да продължава в тази посока. Бен Руи кимна извинително, за да покаже, че трябва да продължи. Някъде в историята на Возги, подобно на игла в купа сено, се криеше нужната му информация, основното парче, което щеше да завърши пъзела и най-сетне да разкрие цялата картина. А за да открие това парче, трябваше да прерови цялата купа. Дори да се наложеше да накара момичето отново да си спомни кошмарния плен. Можеш ли да ми разкажеш за самия кораб?
попита той, опитвайки се да й помогне да стесни до някъде темата. Голям ли беше, или малък? Тя се поколеба, после разпери ръце. Голям. Пътнически кораб, рибарски или товарен? Рибарски според нея. Или може би товарен. Не видяла много от него. Само борда му, докато ги качвали, после контейнера и каютата, в която я изнасилвали. Ами екипажът. Египтяни ли бяха, араби, тъмнокожи? Не и онези, които бе видяла, които им носели храна и били с нея в каютата. Те били бели. Може би руснаци. Груби. Много груби. Монотонният и глас започна да се насича от емоции. Езикът на тялото и също говореше за силното и вълнение, силата, с която стискаше разпятието, начинът, по който другата и ръка притискаше стомаха и, сякаш да го предпази. Ако имаше друг начин да измъкне информацията, Бенаруи с радост би го използвал. Само че друг начин нямаше. Момичето знаеше нещо. И той трябваше да я накара да го каже. Сега. Тази нощ. Отново си помисли, че с нищо не е по-добър от мъжете, които я бяха използвали. Пропъди мисълта от главата си и продължи напред. Хората, които са те качили на кораба в Турция, рече той. Можеш ли да ми разкажеш нещо за тях? Не можеше. Знаеше само, че били турци. Закарали я до кораба, предали я на екипажа, натикали я в контейнера. Вътре вече имало 8 момичета. По-късно довели още 4. Това било всичко. Ами когато слезе от кораба? На онова пристанище? Какво стана тогава? Момичето дишаше ускорено и на пресекулки. Какво стана на пристанището, Возги? Отговорът бе през сълзи, брадичката й се заби в гърдите, сякаш се опитваше да скрие лицето си. Петросян превеждаше с неохота, изражението му ясно показваше, че няма да позволи това да продължи още дълго. Накараха ни да застанем в редица. Казаха ни да си свалим дрехите. Всичко. Да останем голи. После да сложим ръце на главите си. Детектив, наистина трябва да. Кажете ми какво казва, озъби се Бенаруи. Старецът прегърна отново момичето и зашепна успокояващо. Имаше кола, продължи той. Голяма черна кола. Вътре имаше мъж. На задната седалка. Говореше. Даваше заповеди. Не го разбирах. После отново се облякохме. Имаше 3 микробуса. Откараха ни. Пътувахме цяла нощ. До къщата. Мъжът в колата, прекъсна я Бенаруи с рязък, настоятелен тон. Разкажи ми за мъжа в колата. Как изглеждаше той? Тя вече плачеше и леко се олюляваше напред-назад. Бенаруи повтори въпроса. Мразеше се заради това, но усещаше, че е на крачка от целта и се нуждае точно от този отговор. Не можах да го разгледам добре, преведе Петросян между хлиповете на момичето. Беше тъмно. Бяха насочили светлини към нас. Той седеше в средата на седалката, далеч от прозореца. Трябва да си видяла нещо. Тя поклати глава. Нещо. Трябва да е имало нещо. Нищо не вижда. Изплака тя на иврит с силен акцент. Той не седи на прозорец. Не вижда. На какъв език говореше? Не знам. Казва ви. Не знам. Петросян вдигна ръка към Бенаруи, за да го накара да престане, но той не му обърна внимание. Мисли, Возги. Моля те, мисли. Трябва да си спомняш нещо. Не. Моля. Казва истина. Мисли. Детектив, това стана твърде. Мисли, Возги. Мъжът в колата. Как изглеждаше той? Детектив. Не вижда лице, извика тя. Казва ви. Казва. Вижда само ръка. Когато хвърля цигара от прозорец. За миг вижда ръка с... Тя потупа ръцете си, като напразно се мъчеше да намери нужната й дума. С какво, Возги? Ръка с какво? С... Момичето свиваше и отпускаше юмруци. Обърна се отчаяно към Петросян, извика нещо на арменски. Какво? С яростен поглед извика Бенаруи. Ръка с какво? Какво каза тя? Татуировка, преведи Петросян. Мъжът имал татуировка на ръката. И повече няма да позволя това, детектив. Изрично ви помолих да не. Бенаруи вече не го чуваше, умът му се върна към нещо, което бе видял преди 4 дни. Затвор, килия, златна веришка, двойна гуша, мъж, когато наричаха училищния директор. И на ръката му, в зелено и розово. Бенаруи седна на самия ръб на стола с разтоптяно сърце, с напрегнато като тетива тяло. Татуировката, Возги. Била една. Оформи с ръце женска фигура.
Возги се поколеба, потрепери и накрая кимна. И жената е била. Той разтвори дланите си като разкрачени крака. Второ кимване. Геннадий Кременко. Благодаря, Возги, каза Бенаруи. Това е всичко, което ми трябваше. Няма да те измъчвам повече. Тя се сви в прегръдката на Петросян, като трепереше неудържимо. Бенаруи си помисли дали да не иде до нея, да постави ръка на рамото й, да й каже, че съжалява. Но усети, че няма да постигне нищо добро с подобен жест. Последното, което и трябваше сега, бе някакво нескопосано извинение от гадно еврейско ченге. Затова той стана, провери мобилния си, никакви вести от халифа, и тръгна към изхода. Мисля, че трябва да останете с нея, каза той, докато дърпаше резетата. Ще кажа в участъка, че сте навън с мое знание. Можете да се върнете в комплекса, когато намерите за добре. Обърна се към Петросян. Старецът се взираше в него. Трудно беше да разчете изражението му. Може би закрилническо. Дори бащинско. Не гневно, което бе очудващо, като се има предвид, че Бенаруи беше прекрачил границите. Погледите им се срещнаха за момент. Накрая Бенаруи кимна леко, отчасти благодарно, отчасти извинително, дръпна последното резе и отвори вратата. Тък му се канеше да излезе, когато се сети нещо и се обърна. Един последен въпрос, Возги. Картината, която си рисувала с Ривка Клайнберг. Жената с русата коса. Коя е тя? Някое момиче, жертва на трафик като тепли? Тя го погледна. За момент не каза нищо. После заговори на Петросян на арменски. Той я изслуша, кимна и преведе. Не е била реален човек, а изображение. Върху борда на кораба, на който я натоварили. Изображение на русалка. А, рече Бенаруи и се обърна към вратата. И един последен въпрос към вас, детектив, настигна го гласът на архиепископа. Вече знаете къде е тя. Знаете и положението й. Мога ли да попитам какво смятате да правите? Точно сега смятам да отида право в Тел-Авив и да си поговоря с човек на име Геннадий Кременко. Знаете какво имам предвид? За Возги. Бенаруи погледна стареца в очите и свира мене. Боя се, че грешите. Не познавам момиче на име Возги. Смигна, кимна и излезе навън. Лабиринтът. Някъде плачеше дете, халифа бе абсолютно сигурен в това. Някъде в мината имаше дете, изгубено като него. Не беше във въображението му. Не беше фантазия, скълъпена от мрака. Някакво дете беше в беда. Стой на място. Изграчи той. Гласът му бе станал дрезгав от жаждата и изтощението. Стой на място и ще те намеря. Не се бой. Ще се измъкнем, обещавам ти. Препъваше се слепешком, като опипваше каменните стени и се мъчеше да се доближи до звука. Плачът се местеше. Понякога се чуваше отпред, понякога зад него, понякога бе много далеч, друг път, мъчително близо. Моля те, стой на място. Ако се движиш, ще се разминем. Стой на място и ще те намеря. Сега идваше от тунел отдясно. Пронизителен, изпълнен с ужас плач. Невъзможно бе да се определи дали е момче или момиче. Просто дете. Изгубено дете. Трябваше да го намери. Защото щом той беше оплашен, как ли се чувстваше то? Горкото хлапе. Горкото беззащитно малко хлапе. Идвам. Не се бой. Идвам. Продължи пипнешком до края на тунела, спусна се по стъпала и се озова в нещо като ниска стая. Прилепи се блъскаха списъци в лицето му. Нещо пълзеше бързо по пода. Много неща. По обувките му, по подгавите на панталоните му. Халифа размаха ръце, зарита и се хвърли напред в мрака. Стигна до стена, опипа я и намери отвора на поредния проход. Голям, доколкото можеше да определи. Детето беше някъде тук. Стой на място. Идвам. Всичко ще бъде наред. Идвам. Тръгна по прохода. Хлипането се чуваше ясно в мрака пред него, макар че отслабваше. Моля те. Извика той. Стой на място. Ако се движиш, никога няма да те намеря. Тръгна по-бързо, отчаяното желание да стигне до детето надвиваше страха му, че може да се препъне или блъсне в нещо. Проходът беше широк и висок, сравен като бетон под. Халифа закрачи енергично, после се затича. Бързаше необмислено в мрака, забравил всичко друго в стремежа си да стигне малкото дете, преди гласът му да се изгуби отново. Препъна се в нещо, размаха ръце като пловец и почти запази равновесие. Спъна се в нещо друго, подът като че ли беше осеян с малки камъни, и се просна по корем.
За момент плачът на детето отекна в далечината, после затихна. Тишина. Халифа остана да лежи известно време, провесил глава и ръце през ръба на нещо като стъпало, напрегнал слух. Плачът вече не се чуваше. Нямаше никакви звуци, освен собственото му хрипливо дишане. Може би в края на краищата си беше въобразил. Може би полудяваше. Господи, помогни ми, изстена той. Надигна се на колене. Опита се да намери пипнешком следващото стъпало, да разбере какво има пред него. Стъпало нямаше. Нищо нямаше. Само празно пространство. Наведе се напред и протегна ръка. Нищо. Дръпна се назад, опипа пода на тунела от стена до стена. Навсякъде бе същото. Подът просто свършваше в нещо като шахта. Плъзна ръка по пода, намери един от камъните, в които се беше препънал, обел и тежък, вероятно чук, и го пусна в дупката. Последва дълга пауза, преди далечното ехо от удара да долети обратно до него. Много дълга пауза. Толкова дълга, че беше започнал да се пита дали изобщо има дъно. Намръщи се, когато осъзна колко близо е бил до падането. И потръпна. Може би плачещото дете бе някакъв демон, опитващ се да го примами към смъртта му. Моля те, Господи, помогни ми, повтори той. Пусна още два камъка, после хвърли един напред, опитвайки се да определи колко широка е шахтата. Камъкът се удари в нещо твърдо, вероятно от срещната стена на шахтата, и след известно време отново се чу ехо от удара на дъното. Хвърли втори камък, но по-силно. Този път камъкът заподскача по пот. Тунелът явно продължаваше от другата страна на шахтата. Ново хвърляне, отново търкаляне по пот. Широк тунел с дупка по средата. Внезапно главата му се избистри, сърцето му затуптя по-бързо. Може би в крайна сметка не е бил демон, а ангел. Опипа около себе си и събра малка купчина камъни. Започна да ги хвърля с все сили през шахтата в тунела от другата страна. Тракане, тракане, подскачане. Звън. Отпред имаше нещо. Точно както се надяваше. Хвърли още три камъка, чу още три пъти същия звук. Не от удар на камък по камък, а на камък по метал. Звънящ метал. Дрънчащ метал. Като. Релса. И освен ако нямаше други релси в мината, това означаваше, че противно на всички вероятности беше успял да се върне в основната галерия. Изкрещя радостно, но викът му бързо замря. Защото не се беше върнал. Не съвсем. Между него и спасението му имаше дупка. Голяма дупка. Онази, която бе зърнал за момент, докато вървеше надолу по галерията. Дупката, в която Самюел Пинскър бе спуснал 60-метрова въже с тежест и не бе достигнал дъното й. Хвана се за главата, затвори очи и се опита да си представи бележника на Пинскър. Какво беше писал той за дупката? Намирала се в странична галерия, приблизително в средата на основната. Била квадратна, точно през прохода, подобно на отвесните шахти в някои гробници в долината на царете. Беше я измерил. Колкото и да се опитваше, халифа не можеше да си спомни най-важното – ширината на шахтата. Мислеше и мислеше, ровеше яростно в паметта си. Не намери нищо. Отвори очи, не че имаше особен смисъл, и започна отново да мята камъни, за да определи разстоянието по звука. Някъде между 3 и 5 метра, доколкото можеше да прецени. Което беше доста голяма граница. Може би щеше да успее да скочи 3 метра. Но не и 5. Граница между живот и смърт. Обърна се и тръгна обратно, търсейки страничен проход, начин да заобиколи шахтата. Такъв нямаше. Мина през помещението с прилепите, изкачи някакви стъпала, продължи по друг проход, отдалечавайки се все повече и повече от галерията. Стигна до кръстопът и трябваше да избира, наляво, надясно или направо. Избра надясно. След 20-на метра стигна до тройно разклонение. Спря, замисли се, после се обърна и се върна. Просто не можеше да си позволи да се изгуби отново. Беше му предложен изход. И смяташе да се възползва. Подозираше, че лабиринтът не предлага втори шанс. Върна се при шахтата и започна да хвърля още камъни, опитвайки се чрез ехото да си изгради представа за препятствието, което трябваше да прескочи. След това запълзя обратно през тунела, като разчистваше камъните. Ако искаше да се надява на някакъв успех, трябваше му дълга и чиста пътека за засилване. Тел-Авив. Минаваше 4 сутринта, когато Бен Руи спря пред затвора Абу Кабир. Приятелят му, надзирателят Адам Хебер, го чакаше при портала.
Това пада изцяло на твоята глава, Ариех, каза той, докато го водеше към затворническия блок. Разбрано. Нямал съм никаква представа какво възнамеряваш да правиш. На моята глава, потвърди Бенаруи. Влязоха в блока. Вътре цареше пълна тишина. Хебер го поведе по коридора и по стълбите към втория етаж. Продължиха по друг коридор и накрая спряха пред метална врата. Приятелят му извади връзка ключове, пъхна внимателно един в ключалката и тихо отключи. Колко време? 20 минути. Нека са 30 за всеки случай. Внимавай да не вдигаш шум. И не забравяй, нямам никаква представа. Ясно? Ясно. Хебер се дръпна и му стори път. Дай му един и от мен. От всички ни. Вратата се затвори, ключалката изштрака и стъпките на Хебер заглъхнаха по коридора. Бенаруи огледа килията. Маса, стол, умивалник, туалетна, нар. Върху нара, покри очи с сатенена маска, за да ги предпазва от ярката светлина, лежеше Геннадий Кременко. И хъркаше ужасно. Бенаруи приближи тихо към него, за да не го събуди. Лявата ръка на сводника беше отпусната отстрани и пръстите докосваха пода. Ивица светлина осветяваше татуировката. Бенаруи се загледа в нея, като си мислеше за Возги и онова, през което бе минала. Онова, през което бяха минали всички жертви на Кременко. Взе пластмасовата кана от масата. Вдигна капака с палеци и изпразни съдържанието и върху лицето на Кременко. Сводникът се събуди с стряскане и изрева. Бенаруи го накара да млъкне с рязък, силен удар в слънчевия сплит. Удари го отново, този път в челюстта, хвана го в душаща хватка и го замъкна до туалетната. Напъха главата му в чинията и натисна с коляно лоста. Водата плисна по оплешивяващата глава на сводника. Той се мъчеше да се съпротивлява, но Бенаруи бе силно ядосано ченге, повече от способно да го удържи. Пусна водата отново и отново, натискайки лицето на Кременко в дъното на чинията. Накрая, когато го усети, че губи сили и започва да се отпуска, го вдигна, просна го по гръб, стисна месестата му гуша и го прикова към пода. Извади пистолета от джинсите си и удари здраво мръсника по главата, след което насочи дулото точно между изцъклените му очи. Това беше само въведението, тлъсто лайно, изсъска той. А сега ще ми кажеш всичко за Барън Корпорейшън, Ривка Клайнберг и кораба с русалката. Изпоменеш ли и думичка на някого за това, ще ти избуда шибаните оченца. Чатна ли? Да, господине, задавено отвърна Кременко. Добре, слушам те. Лабиринтът, халифа знаеше, че ако мисли прекалено много за това колко малки са шансовете му за успех при скока в пълен мрак, без ясна представа какво разстояние трябва да прескочи, при това в състояние на пълно умствено и психическо изтощение, никога няма да намери кураж да го направи, колкото и тежко да бе положението му. За това не се замисли. След като разчисти пода от камъни и препятствия, в продължение на 15 минути мери с крачки разстоянието до ръба, за да е сигурен, че го е определил с точност до сантиметър и най-малката грешка в засилването можеше да означава полет в бездната. Накрая хвърли пистолета си, за да намали тежестта, изрече няколко бързи молитви, зае позиция и се затича. Отказа се по средата, някакво шесто чувство го предупреди, че крачките му малко се различават от необходимото. Същото стана с втората засилка. Третата изглеждаше добре и той продължи напред, като броеше всяка крачка на глас, набираше скорост през цялото време, носеше се като лут в мрака. Имаше 29 крачки за достигане на максималната скорост преди скока на 30-та. На 26 алармата се включи отново, беше излязъл от ритъм, но вече бе набрал твърде голяма инерция и се намираше прекалено близо до ръба, за да може да направи нещо. Успя само да си помисли, Господи, помогни ми. Направи 30-та крачка и с безнадежден отчаян вик скочи в пустотата. Разбра, че е обречен. Дори в пълния мрак усещаше, че не е скочил на точното разстояние от ръба, изобщо не е успял да полети достатъчно високо, за да преодолее дупката. За миг сякаш се озова в друга реалност, в алтернативно измерение, състоящо се единствено от празно пространство, без светлина, без форми, без тежест, без време. В следващия миг се удари в нещо твърдо. Вкопчи се трескаво, дланите му бяха върху хоризонтална повърхност, а краката и стъпалата върху вертикална, което означаваше, че е стигнал до другия край на шахтата. Кракът му намери някаква издатина и той прехвърли тежестта си върху нея.
Издатината поддаде и кръкът му зарита в празното пространство. Драскаше и драпаше, мъчеше се да намери нещо, за което да се хване. Нямаше нищо, само равен прашен пот. Усети как започна да се плъзга. Моля те, Господи, моля те, Господи. Заби локти и ръце в земята, опита да се набере. Нямаше достатъчно сила. Опита да прехвърли крак през ръба. Не успя. Ноктите му драскаха голата скала, краката му ритаха стената на шахтата. Отново усети как се плъзга. Мъртъв съм, помисли си. Това е. Свършено е с мен. Продължи да драпа по стената, дишането му бе преминало в безпомощно давене, хватката му отслабваше непрекъснато. С последно, отчаяно усилие прехвърли крака си наляво и удари нещо твърдо. Нещо метално. Града. Клин. Нямаше представа какво е. Не му пукаше какво е. Важното бе, че е опора, която можеше да поеме тежестта му. Натисна върху нея, мускулите му бяха напрегнати до скъсване, пръстите и ръцете му бяха на косъм да се изплъзнат окончателно, но по някакъв начин успя да се набере, задраска, задрапа и се прехвърли през ръба. Претърколи се от дупката и остана да лежи по лице, мъчейки се да си поеме дъх. Благодаря ти, Господи! Изпъшка той. Благодаря, благодаря, благодаря! Няколко минути просто лежа там, докато сърцето му се успокои. Беше измъчен и същевременно изпълнен с еуфория. Не искаше да остава в мината нито миг повече, отколкото се налагаше. Намери пипнешком пистолета си, стана и тръгна по тунела. След около 30 метра усети как стените изчезват. В следващия миг глезенът му се удари в метална релса и халифа долови далечна миризма на чесън. Беше се върнал в основната галерия. Спря при релсата, обърна се надясно и започна да се изкачва. Докато слизаше, сякаш бе преди дни, преди седмици, в някой друг живот, ужасът му се беше засилвал с всяка крачка. Сега усещаше как намалява. Вървеше нагоре и нагоре, все по-близо до входа, все по-далеч от ужасите долу, докато най-сетне подът стана равен и пръстите му докоснаха едната подпора на металната платформа. Мина под нея, прекоси просторната зала в началото на мината и се блъсна в плъзгащите се метални врати. Навлизане ги беше оставил отворени. Сега бяха плътно затворени, вероятно от онези, които бяха пуснали врелите по релсата. Пъхна пръсти в процепа между панелите и задърпа, без да се интересува дали навън има някого. Не му пукаше за нищо, искаше единствено да види небето и да поеме глътка чист въздух. Панелите се разделиха едва-едва. Изведнъж се появи светлина. Смътна, приглушена, кафеникава светлина. Отначало халифа се обърка. После осъзна, че платнището явно е спуснато. Бутна го и то се изду. Лъхна го свеж въздух. Бутна отново платнището, после се отдръпна, прицели се и стреля в новия катинар на портала. Свали веригата, отвори вратите, наведе се и повдигна края на платнището. Светлината експлодира в лицето му и го замая. Залитна навън, падна на колене, вдигна ръце към небето и прослави Аллах, задето му бе спасил живота. После стана и се затича към колата си. Израел, Бен Аруи пътуваше към Йерусалим и още смилаше наученото от Геннадий Кременко, когато мобилният му иззвъня. Когато видя името на обаждащия се, едва не излетя от магистралата. Халифа. Извика той и долепи телефона до ухото си. Ти ли си? Той беше. Слава Богу! Къде беше, мътните да те вземат? Дълга история, отвърна египтянинът. Гласът му бе дрезгав, хриплив. После ще ти разправям. Виж, знам какво става. Бях в мината. Не я разработват. А. Изхвърлят отпадъци в нея. Пауза. Значи знаеш. И при мен е дълга история. Бен Аруи премина в аварийната лента и намали. Научих преди малко повече от половин час. Баран използват лабиринта като сметище за токсични отпадъци. Разработват златна мина в Румъния. По договор трябва да превозват отпадъците си в Съединените щати, само че си го спестяват и ги изхвърлят в Египет. Превозват ги с баржите на Джосер нагоре по Нил и оттам с камиони до мината. Правят го от години. Всъщност Бен Аруи още не можеше да си представи мащабите на скандала. Капитанът на танкера, който превозва отпадъците, има брат. Голям сводник в Тел-Авив. Казва се Геннадий Кременко. Двамата въртят и секс трафик по край дейността на Баран. Товарят момичета на кораба в Румъния, разтоварват ги заедно с отпадъците в Розета, след което ги прекарват през границата в Израел. Всемогъщи Боже!
Цялата операция била замразена след арестуването на Кременко преди два месеца, но Ривка Клайнберг срещнала едно от нелегално вкараните момичета и научила всичко. Баран са на път да си осигурят газова концесия за милиарди в Египет. С статията си Клайнберг заплашвала да провали сделката, имиджа на Баран и всичко останало. Затова са я убили. Още има бели петна за изясняване, но общата картина е горе-долу такава. А сега ми кажи какво стана с теб. Направо. Можем да ги спипаме, Бен Руи. Какво? Баран и Джосер. Можем да ги спипаме. Знам къде е мината, видях я. Долу има безброй варели. Можем да пипнем копелетата. В гласа на халифа се бе появила странна, налудничава нотка. Сякаш беше друсен. Или пиян. Можем да го обсъдим по-късно, каза Бен Руи. Личи си, че си уморен. Не съм уморен. Телефонът сякаш подскочи в ръката му от резкия отговор на египтянина. Никога през живота си не съм се чувствал по-бодър. Те убиха сина ми и сега можем да направим така, че да си получат заслуженото. Стига, халифа, не знаем. Разбира се, че знаем. Синът ми беше убит от баржа, превозваща токсични отпадъци на Баран. И сега можем да ги пипнем. За първи път от 9 месеца се чувствам като пробуден. Ломотеше с трескава еуфория. Бен Руи понечи да му каже да се успокои, но халифа го прекъсна отново. Трябва да звънна на Зейнап и да се върна в Луксор. Ще ти се обадя след обед и ще решим какво да правим. Можем да ги пипнем, Бен Руи. Ти и аз. Заедно. Първокласният тим. Като в доброто старо време. Последва нещо като отривист смях и телефонът замлъкна. Зад Бен Руи се чу яростен рев на клаксон, шофьор на камион го предупреждаваше, че излиза от лентата си. Египет, може би беше от изтощение. Или от обезводняване. Или от шока от преживяното в мината. Халифа не тръгна да го анализира. Не мислеше, че има нещо за анализиране. Момчето му бе убито от речна баржа на Джосер, а сега се оказваше, че същите тези речни баржи се използват за превоз на токсични отпадъци и за нелегалното им изхвърляне. Следователно синът му е бил убит от баржа, натоварена с варели токсичен прах. Беше очевидно, ясно като бял ден. Именно за това Джосер бяха осуетили разследването на инцидента. Може дори да не е било инцидент. Може момчетата да са били убити нарочно, за да не открият какъв е товарът на баржата. Всичко се нареждаше в главата на халифа. Всяко нещо попадаше на мястото си. Те бяха убили Али, Баран и Джосер. И сега той и Бен Руи щяха да надуят сирената и щеше да избухне скандал. Щяха да поправят една ужасна злина. Смъртта на сина му нямаше да е напразна. Обади се на Зейнап и излъга, че колата му се е повредила насред пустинята. Сега се връщам, увери я той. Гласът му звучеше странно непознато, сякаш говореше някой друг. Всичко ще бъде наред. Всичко ще се оправи. Тя се опита да задава въпроси, попита го защо поне не се е обадил толкова се разтревожих, Юсуф. Но той сложи край на разговора. Може би малко рязко, но имаше работа за вършене, трябваше да задвижи нещата. Изгълта цяла бутилка барака и напълни устата си с сирене яиш балади. После натисна гъста и се понесе през пустинята, следвайки следите от гуми обратно към шосе 99 и цивилизацията. След 9 месеца мъчение справедливостта най-сетне щеше да възтържествува. Чувстваше се добре. Направо отлично. Йерусалим. Беше едва 8 сутринта, когато Бен Руи се върна в Йерусалим. Помисли дали да не отиде до участъка, с удоволствие щеше да притисне Балми Дорфман, да им съобщи, че е разрешил случая, да види физиономиите им. Но реши, че това може да почака. Беше уморен, едва ли щеше да издържи дълги обяснения. Затова се прибра у дома, пусна компютъра и отдели един час, за да запише всичко, за Баран, румънската мина, лабиринта, Возги, Ривка Клайнберг. Имаше бели петна, неща, които Кременко не бе в състояние да му каже, части от историята, които оставаха неясни. Например, изглеждаше сигурно, че Баран са се натъкнали на лабиринта по време на геологичните проучвания в тази част от пустинята, но Бен Руи не можеше да каже със сигурност кога точно са решили да го използват като място за изхвърляне на отпадъци, нито кой е взел решението. По същия начин далеч не беше сигурно как точно Ривка Клайнберг беше разплела случая. Как изобщо беше научила за Самюел Пинскър? Три въпроса си оставаха без отговор. Първо, как Баран са открили, че Клайнберг ги е взела на прицел? Отначало Бен Руи мислеше,
че Кременко им е съобщил, след като Клайнберг го е посетила в затвора, но сводникът твърдеше, че не го е направил. Как можел да им каже, възрази той, след като с брат му мамели Барън, като превозвали момичета на корабите им? Второ, кой беше дал заповедта за убийството на журналистката? Натаниел Барън? Уилям Барън? Или някой друг от компанията, решил да покаже самоинициатива? Трето и най-важно, кой беше изпълнил заповедта? Кой беше заболеният, проследил Клайнберг през Стария град до катедралата и стегнал гаротата около шията й? Кой беше убиецът? Все още имаше много за изясняване. Освен това трябваше да се погрижи и за Немезида в действие, бяха го заплашили с оръжие, изкараха го кръгъл идиот и той нямаше намерение да ги остави просто така. Въпреки всичко беше направил огромна крачка към разрешаването на случая. Написа 5 страници доклад, провери го, пусна копия на Леа Шалев, на началник Гал и на главен суперинтендант Баум, само колкото да го накара да пикае газ. После влезе в спалнята, смъкна в движение маратонките си и се просна по очи на леглото. След 30 секунди спеше дълбоко. Египет, лъжите имат странния навик да се превръщат в истина. Това въжеше в пълна сила за лъжата, която халифа каза на жена си за повредената кула. Летеше през пустинята, ръцете и краката му танцуваха лудешка джига по педали, волан и скоростен лост, носеше се с около 70 км в час по следите на камионите, когато пропусна един завой и поднесе. Вкопчи се във волана и се опитваше да овладее колата, но караше прекалено бързо. Джипът се понесе неуправляемо, удари се в нещо, подскочи, завъртя се и спря странично в дълбоко дере. Подяволите! Подяволите! Халифа се измъкна навън. Изпод капака излизаше пара. Задната лява гума беше спукана и стърчеше под неестествен ъгъл, което говореше за изкривен мост. Определено беше приключил с шофирането за тази сутрин. Мамка му, подяволите! Изрита бронята. Не му оставаше друго, освен да събере всичко необходимо, вода, телефон, пистолет, бележника на Самюел Пинскър. Направи импровизирана торба от одеялото, което намери на задната седалка, прибра всичко в нея и продължи пеша. Само преди ден перспективата да извърви 20 км през пустинята щеше да му се стори ужасяваща. След преживяното в мината обаче му се струваше като следобедна разходка в парка. Йерусалим. Бен Руи успя да поспи само няколко минути, защото мобилният му иззвъня. Обърна се уморено по гръб, извади телефона от джоба си и отговори. Беше Леа Шалев. Какво става? Ариех. Къде беше? Какво? Разтърка объркано очи. Цял следобед се опитвам да те намеря. Бен Руи вдигна ръка и си погледна часовника. Беше 4 следобед. Няколкото минути се бяха оказали 7 часа. Мамка му. Извинявай. Леа. Имах дълга нощ. Надигна се с мъка в седнало положение и спусна крака на пода. Главата му пулсираше, имаше чувството, че устата му е пълна с пясък. Получи ли доклада ми? Попита той. Получих го. Трябва да поговорим. Вече беше дошъл достатъчно на себе си, за да осъзнае, че гласът ти не звучи както обикновено. Тонът ти бе рязък и безизразен. Всичко наред ли е? Трябва да поговорим, повтори тя. Идвай в участъка. Веднага. В кабинета ми. Какво ста? Връзката прекъсна. Бен Руи поседя малко, масажирайки слепоочията си. Изпитваше някакво смътно безпокойство. Накрая стана, влезе в банята и се пъхна под студения душ. След 20 минути беше в участъка. Както му бе наредено, паркира зад сградата и се качи направо в кабинета на Леа Шалев. Тя седеше зад бюрото си и си играеше с някакъв малък пакет. Когато го видя, се усмихна, но като че ли пресилено. Изглеждаше неспокойна, пребледняла. Толкова пребледняла, че той си помисли, че е болна. Добре ли си, Леа? Затвори вратата и седни, Ариех. Той се подчини. Какво става? Погледът и срещна неговия за момент, след което се насочи някъде в дъното на стаята. Става огромна купчина лайна, промърмори тя. Заради доклада ми ли? Тя кимна. Не беше добра идея да пратиш копия на Баум. Не и преди с началника да решим каква е позицията ни. Той свира мене. Не се сдържах. Нужен му е урок как се върши полицейска работа. Лицемерно лайно. В друга ситуация Шалев щеше да се изкиска на определението, също както той щеше да реагира на нейните думи, това бе малкият им бунт срещу правилата.
Днес тя не взе участие в забавлението. Просто седеше и си играеше с пакетчето. И? Попита той. И лицемерното лайно е препратило доклада до хората си в министерството, а те го пуснали нагоре по веригата. До самия връх. Бенаруи наклони глава настрани. Радвам се, че ще имам аудитория. О, ще имаш аудиенция, Ариех. Изобщо не се съмнявай в това. Най-неочаквано много хора на много влиятелни постове започнаха да проявяват голям интерес към случая. Много голям интерес. Бенаруи очакваше, че ще е доволна от вниманието, в края на краищата именно тя водеше случая. Шалеф обаче далеч не изглеждаше доволна. И? Повтори той. Погледът ѝ отново се спря върху него и се отмести. И случаят се предава нагоре. На специални разследвания. Нужни му бяха няколко секунди, за да проумее чутото. Майтапиш се. На майтапчийска физиономия ли ти прилича това, Ариех? Не приличаше. Беше по-скоро лицето на сериозно ядосан човек. И сериозно объркан. Бенаруи не можеше да повярва. Но ние на практика разрешихме проклетия случай. Знаем защо е била убита, знаем кой стои зад убийството, знаем, че незаконно изхвърлят милиони тонове токсични гадости в египетска мина. Штракаше с пръсти на всяко изброяване и тонът му се повишаваше. Свършихме шибаната мръсна работа, Леа. Остава само да изпипаме фините детайли. Защо точно специални разследвания трябва да довършват случая? Тя още не можеше да го погледне в очите. Настъпи тишина, атмосферата в помещението беше напрегната. Накрая Бенаруи проумя и сви юмрук. Няма да го довършат, нали? Ще го паркират. Ще го потулят. Тя не каза нищо, което си беше чисто потвърждение. Майтапиш се, Леа. Кажи ми, че се майтапиш? Устните й бяха стиснати, пръстите й трепереха. Изглеждаше потресена до дъното на душата си. Както казах, не съм си сложила майтапчийската физиономия. Но защо? Защо? Бенаруи скочи на крака. Знаем, че те са го направили, Леа. Знаем и защо са го направили. На практика можем още сега да пратим случая в съда. Случаят няма да ходи никъде. Ариех, отстранени сме от разследването. Но защо? Кажи ми, защо? Не можеше да се спре да задава този въпрос. Започнахме и приключихме случая, а сега просто го изоставят. Искам да знам защо. Защото са силни. Тя вдигна очи към него. Едва сега той забеляза, че са червени, сякаш бе плакала. Те притежават системата, Ариех. Или най-малкото притежават хората, които движат системата, което е същото. Те подрътват конците, а куклите танцуват. И ако мога да смеся метафорите, въпросните кукли са на самия връх. Заповедите се дават отгоре надолу. Баран са недосегаеми. Ние излизаме от играта. Бенаруи беше стиснал толкова силно юмруци, че кокълчетата му сякаш щяха да разцепят кожата. Да не искаш да кажеш, че можем да преследваме собствения си президент Кацав, но не и някаква мултинационална компания с тлъст портфейл? Отговорът отново беше мълчание. Не мога да повярвам на ушите си. Нали ти самата ми каза, че все още се подчиняваме на законите в тази страна? Оказва се, че някои хора са над закона, тихо рече тя. Баран имат много приятели. Всемогъщи Боже! Всемогъщи шибан Боже! Стовари се обратно на стола. Чувстваше се така, сякаш бяха забили юмрук в корема му. Шалев въртеше пакетчето, Бенаруи вдигна рука и разтърка врата си. Мълчанието се проточи. Нима просто ще оставиш нещата така. Попита накрая. Повярвай ми, отвратена съм не по-малко от теб. Но въпреки това ще оставиш нещата така. Лицето й пламна. От срам, помисли си поразеният Бенаруи, не от гняв. От безсилен срам. Заповедта дойде от самия връх, Ариех. Както ти казах завчера, работих здраво, за да стигна там, където съм. Не мога просто да зарежа всичко. А началникът? Шалев въздъхна. Гал се пенсионира след 5 месеца. Жена му не е добре, синът му се мести в Министерството на правосъдието. Няма да разклати лодката. Не мога да повярвам. Шалев сви едва рамене. В такъв случай ще разкажа всичко на медиите. На твое място не бих го направила. Как така не би го направила? Разчуе ли се, ще вбесиш адски много хора, които не искаш да вбесяваш, повярвай ми. Предстои ти да станеш баща. Бенаруи не издържа. Заплашваш ли ме, Леа?
Просто ти казвам. Как така изведнъж стана тяхна вестителка? Сега бе ред на шалев да избухне. Да не си посмял да ми държиш такъв тон, Ариех Бенаруи. Разбрали? Достатъчно тежко ми е и без подигравателните ти инсинуации. Да не мислиш, че ми е приятно, че оставяме убиеца да се отърве. През целия си живот не съм се чувствала по-отвратително. Ние сме пчеличките, изпълняваме заповеди. А това е заповед. Може нататък по линията стражата да се смени и да има правосъдие, господи, дано стане така. Но в момента слушаме и изпълняваме каквото ни се каже. Ако не заради нас самите, то заради онези, които обичаме. Защото решиш ли да играеш на своя глава, ще ти се нахвърлят като чакали върху шибен труп, повярвай ми. Изгледа го свирепо, като дишаше тежко. Гримът на лявото и око се беше размазал, сякаш някой бе мацнал с въглен под клепача й. Накрая тя се наведе напред и скри лице в шепи. През петте години, откакто работеха заедно, за първи път му се нахвърляше по такъв начин. Извинявай, Ариех, промълви тя. Не исках да. Не, ти извинявай. Не биваше да го казвам. Тя продължи да седи така, скрила лицето си. Накрая вдигна глава и му подхвърли пакетчето. От комисаря е. За да знаеш, че усилията ти не са минали незабелязано. Бенаруи го отвори. Вътре имаше никелов медал с лента в синьо и бяло. Медалът за отлична служба на израелската полиция. Мисля, че в грамотата пише за изключителен принос в постигането на целите на полицията, рече тя. Или някаква подобна дивотия. Ще го пазя като зеницата на окото си, промърмори Бенаруи. Има и друго. Целият съм слух. Тя се поколеба, сякаш събираше сили да каже нещо, което не искаше. В академията се освобождава място. Преподавателско. Следствена работа, курс за напреднали. Не зная всички подробности, но май заплащането е двойно по-голямо от сегашното, при това само за 4 работни дни седмично. Плюс къща с преференциален наем и ранно пенсиониране с пълна пенсия. Казаха ми, че ако кандидатстваш, веднага ще бъдеш одобрен. Бенаруи изсумтя. Подкуп. За да си мълча. Май точната формулировка бе признаване на уникалните следователски способности на детектив Бенаруи. Но ако махнем плявата, да, чист подкуп. А ти? Ти какво получаваш? Тя отново се изчерви. Повишение в главен суперинтендант. Бенаруи поклати глава. Мамка му, Леа, не съм си и помислил, че ще доживея подобно нещо. Нито пък аз, промърмори тя. Дори и в най-смахнатите си кошмари. Отново се умълчаха, никой от тях не беше сигурен как да продължи разговора. На вратата се почука. Ракрега. Обади се Шалев. Погледна Бенаруи в очите. Помисли си, Ариех. Моля те. Хубаво си помисли. Не заради мен, а заради самия себе си. Заради Сара. И бебето. В безизходно положение сме. Можеш да се опиташ да спасиш нещо. И да се чувствам като пълно лайно до края на живота си. Поне ще има още време до тогава. Спогледаха се с стиснати устни и отпуснати рамене, подобно на играчи от отбор, претърпял особено унизително поражение. Накрая Бенаруи стана и тръгна към вратата. Винаги съм имала лошо предчувствие за този случай, обади се тя зад него. Той спря и се обърна. Лайня на работа, казаха в един глас. Бенаруи поклати глава, отвори и излезе по край униформения в коридора. Луксор. Да ме убиеш ли се опитваш, халифа? Това ли целиш? Защото долината на царете ще се открива след 24 часа, телефонът ми направо пуши, а изведнъж научавам, че работиш странично за шибаните евреи. Халифа пристъпи от крак на крак, стиснал здраво бележника на Самюел Пинскър. Цели 5 часа се беше мъкнал из пустинята, след което взе автостоп първо полицейска кола, после микробус на менател, а накрая, каква ирония само. Самосвал на Джосер, натоварен с бетонни тръби и пристигна в Луксор преди 40 минути. Първо се отби през дома, за да вземе душ, да се преоблече и да поговори с Зейнаб. После, изгаряйки от нетърпение да се чуе с Бенаруи и колкото се може по-скоро да представи случая на началниците, отиде в участъка. Хасани го забеляза още на стълбите и му нареди да се яви в кабинета му. Обадиха ми се у дома. Не спираше той. Лицето му беше зачервено като цвекло от туршия. Някакъв надут и е худи от дирекцията на израелската полиция. Посред нощ. На личния ми номер? Този път нямаше внимателно отношение към подчинения.
Нито обръщение на малко име издържан език. Пред него бе старият Хасани, властен, воинствен, бушуващ, като изригнал вулкан. Питаше ме дали знам къде си. Казах му, нищо лично, приятел, но какво ти влиза в работата, къде ходят моите хора? Той отговори, че си помагал на негов колега за някакво разследване и че имало вероятност да си в беда. Какво става, халифа? Настоявам да знам какво става. Халифа се загледа в бележника. Не беше спал от 36 часа и едва се държеше на крака. В същото време се чувстваше странно зареден с енергия, сякаш в тялото му обитаваха двама души. Щеше да въздаде справедливост за смъртта на момчето си. Ще напиша доклад. Започна той. Ще пишеш, и още как. Изрева Хасани и стовари юмрук върху бюрото. А преди това ще ми разкажеш, тук, сега, лице в лице. Какво става, халифа? Защо евреим извънят на личния ми номер? Свързано е с отровените кладенци, господине. Какво? Онези, за които ви разказах. В източната пустиня. Ох, само не почвай пак с проклетите коптски поюки. Нали решихме, че ще забравим за това? Там има златна мина, господине. При Гебелел Шалул. Древна. Ето. Извика Хасани. Така си и знаех. Древна. Странно, но просто знаех, че ще се пръкне точно тази думичка. Не дай Боже да ти се случи да работиш върху случай, свързан с настоящето. Халифа премълча. Когато Хасани беше в подобно настроение, най-добре бе човек да не се прави на остроумен. Вместо това бавно и внимателно описа ситуацията, Ривка Клайнберг, Барън Корпорейшън, Джосер, мината, токсичните отпадъци, като не задълбаваше много на израелската връзка, а наблягаше на египетската. Искаше му се да беше разговарял първо с Бен Руи, да изясни доказателствата, да подреди мислите си, но щом Хасани настояваше да научи още сега, нямаше намерение да бави нещата. Може би дори така беше по-добре. Колкото по-скоро шефът му разбереше ситуацията, толкова по-рано можеха да започнат да действат. Хасани слушаше с каменно изражение, стиснал и юмруци върху бюрото като статуя на някакъв фараон. Когато халифа приключи, той стана от мястото си, отиде при прозореца и се загледа към задницата на сградата на вътрешно министерство, издигаща се само на 10 метра от участъка. Мина близо минута, преди да се обърне. И какво? Попита той. Моля. И какво? Повтори Хасани. Тонът му бе неочаквано лек, сякаш току-що му беше разказал весела история. Халифа изобщо не очакваше подобна реакция. Наведе се напред. Иначе казано, голяма американска компания с помощта и съдействието на една от нашите най-големи компании изхвърля незаконно токсични отпадъци на египетска територия. Въпросните отпадъци са попаднали в подпочвените води и причиняват поражение на околната среда на голяма площ. Опита се да го каже по начин, който да не звучи снисходително наставнически. Реакцията отново не беше каквато очакваше. Началникът му сви престорено рамене и разпери ръце, сякаш казваше, и това трябва ли да означава нещо за мен? Халифа усети как гневът се надига в гърдите му. Господине, това е голям криминален скандал. Става въпрос за хиляди, може би десетки хиляди варели с токсични отпадъци. Бях на място. Видях ги. Спомените от мината го заляха, тъмнината, клаустрофобията, зловещата воня на чесън, която вероятно бе свързана по някакъв начин с арсеника. Тези хора са нарушили закона, продължи той. Разполагаме с доказателства, трябва да започнем да. Хасани вдигна пръст, за да го накара да млъкне. Скован, заплашителен пръст. Позволи ми да те светна за някои простички истини, момко, каза той. Всяка дума сякаш потръпваше от силата на едва сдържания му гняв. Ние сме полицията на Луксор. На Луксор. Имаме си територия и се занимаваме с престъпленията на тази територия. Убили някаква еврейка в Йерусалим, това изобщо не ни влиза в работата, освен че смъртта на всеки ционист трябва да е повод за празнуване. Изоставена мина на газа на географията, това също не е наша работа, независимо дали си влизал в нея или не. Отровен кладенец на самата граница на територията ни, това може да представлява интерес и както вече ти казах, ще се заемем с въпроса, след като музеят бъде открит. Колкото до разни проститутки в Розета, мини в Румъния и всички останали врели некипели, те не означават нищо. Повтарям, не означават нищо за нас.
Направо не вярвам на ушите си, промърмори халифа, без изобщо да подозира, че повтаря дума по дума онова, което в същото време казваше Бен Аруи на своя шеф, на 700 км от тук, в Йерусалим. И добави на висок глас, господине, просто не мога да позволя. Хасан и кипна. Какво? Какво не можеш да позволиш? Да ти обяснявам основни правила в работата на египетската полиция ли? Баран и Джосер. Едната е американска корпорация, върху която нямаме абсолютно никаква юрисдикция, а другата, една от най-мощните компании в Египет с силни връзки навсякъде. И която по една случайност помага за изхвърлянето на стотици хиляди варели токсични отпадъци. Преди минута каза, че били хиляди. 100 000, 100 000, няма значение. Джосер нарушават закона. Ако ще да са нарушили покоя на шибания сфинкс, не ми пука. Хасан изтовари юмрук върху прозореца и цялата стая сякаш завибрира от силата на удара. Нито една от компаниите не е извършила престъпление на наша територия, халифа. И щом няма престъпление на наша територия, няма причина да се въвличаме в това. Всемогъщи Боже, очаквам да поискаш да започнем разследване и защото на някое хлапе в Австралия са му откраднали колелото. Халифа също беше свил юмрук, мъчейки се да овладее яростта си. Значи просто ще си затворите очите. Никакви очи няма да затварям. Това не ни влиза в работата. Не разбрали? Не е на наша територия, следователно не ни влиза в работата. Тогава ще отнеса случая нагоре. Ще уведомя директора на полицията. Халифа се стегна в очакване на поредното избухване, но Хасан избухна в смях. Моля, заповядай. Извика той. По дяволите, дори ще ти дам личния му номер. Всъщност, защо да спираш до тук? Защо не стигнеш до самия връх? Обърни се към министъра. Към същия министър, чийто брат е президент на Джосери, който утре вечер ще бъде в долината на царете, за да се ръкува най-сърдечно с президента на Барън Корпорейшън. Същите Барън Корпорейшън, които в момента наливат десетки милиони долари в местната економика, така че изобщо не се колебай и му звънни, халифа. Само после да не дойдеш да ми ревеш, че са те изритали от работа, а семейството ти е останало на улицата. Халифа скочи на крака. Вече не можеше да се контролира. Това заплаха ли е? Извика той, отново повтаряйки дословно сблъсъка между Бен Аруи и Леа Шалев. Заплашвате ли ме? Хасан и пристъпи две крачки към него, с напрегнати рамене, свил ръце в лактите като боксьор, готов да се нахвърли върху противника си. Няколко мига двамата се гледаха кръвнишки. После най-неочаквано желанието за борба сякаш напусна Хасани. Ръцете му се отпуснаха и той се върна при бюрото си. Не, не те заплашвам, рече той, докато сядаше. Само ти напомням как стоят нещата в тази страна. Революция или не, има хора, които са недосегаеми. Ако израелците решат да пуснат официална молба за съдействие, може би някои колелца ще се завъртят. Макар че дори това едва ли ще има някакъв ефект, освен ако зад тях не стоят американците. Така че няма да е зле да побъбриш с еврейското си приятелче. И ако отгоре дойде заповед да разследваме, ще разследваме. До тогава няма да си мръдна и пръста. И ако знаеш какво е добро за теб, ще направиш същото. А сега, ако нямаш нищо против, имам работа за вършене. Погрижи се да затвориш вратата след себе си. Взе телефона и обърна гръб на халифа. За момент детективът остана като закован. Бореше се с желанието да се втурне напред, да забие юмруци в дебелите рамене на Хасани и да изкрещи. Убиха сина ми. Те убиха сина ми. Знаеше, че няма да постигне нищо. Затова събра сили и излезе от стаята, като се погрижи да тресне вратата след себе си. Щом Хасани искаше официална молба от израелците, щеше да я получи. Бен Аруи щеше да знае какво да направи. Той не беше просто адски добър детектив, той бе и приятел. Адски добър приятел. Заедно щяха да ги спипат. Щяха да се погрижат справедливостта да възтържествува. Първокласният тим. Също като в доброто старо време. Тръгна към кабинета си, вземайки по 200 пала наведнъж.